И здравейте хора, днес ще играем новата игра на Roblox. Казва, че е много хубава, никой не ги е минавал. Не могат да намерят 4 деца. Викат, че е много трудна хора и ние сега днес ще видим дали може да ги минем. Хора, май ще бъдем само сами. Излезни. А, не, влези. Що не излизаш, бе? О, излязах аз. Наша къде? Тук е наша. И хора, трябва да купим дърва. Хора, стъпихме едно дърво. Наша фъка. Хора, наша фъка. Хора, сложих няколко дърва. Хора, нашия чак само да играе. И хора, сложихме дърва, минахме ги. И сега трябва да намерим хора тия 4 деца, къде ги виждате на картинката. Само сме намирали първото и второто. Не. Само едно хора сме намирали, но другите не знаем къде са.